Зимната подготовка до 4 февруари сме във Варна. След това отиваме до 16 или до 15 по-точно в Турция на подготовка. И се готвим до тук, до края докато почне първенството. До 2 март. Контролни срещи колко сте предвидили за подготвителния период? Подготвителният период, контролните срещи са всичките в Турция. Една само ще играем тук на 23 с Нитохимик, която ще бъде като представен на отбора и така една седмица преди първи официален матч. Направени са по-малко контроли, за да може да се работи повече и тактически, за да може и футболистите се подготвят физически добре. Вече в Турция там ще избистрим и състава и нещата, примерно, които ни трябват. В Турция колко контроли ще бъдат? 5 Ясно ли някои съперници на този етап? Ясни са, но в момента сега да не ви кажа някой грешен отбор. 3 са потвърдени, 2 остават още да потвърдят отборите. Силни са отборите, доколкото си спомням, един е с Металург Донецк, другия е с Висла Краков. Но за другите, примерно, да не ви казвам нещо, което не е вярно. За селекцията? Селекцията върви. Мъчим се да вземем най-подходящите футболисти. Разбрали сме се в Левски с Симеон Райков, утре ще пристигне, Караджов взехме, за другите футболисти още 3 са, които искаме да привлечем. Чакаме отговор тук до 1-2 дена, за да можем да ги привлечем и всички да сме комплектовани за началото вече от понеделник. Основната част от подготовката, когато почва, да са всички тук. Днес няма нови футболисти? Днес единствено тук е Иван Караджов. Чужденци ще има ли сред новите? Имаме португалец, който ще дойде около 20 февруари, ще дойде на проба. Добър футболист, който искаме да го видим за една седмица. И за другите мисля, че не е коректно примерно сега да говорим, при положение, че няма подписани договори и да говорим някакви празни приказки, мисля, че няма смисъл. Той на какъв пост играе? Десен външен. Какво ще изискате от футболистите като стил на игра най-вече? На какво ще залагате? Ами да ви кажа честно, аз това, което беше до сега, не обичам, не харесвам този стил, който Черно море играеше. С такива дълги топки. Отбора ще опитам да направя така, че отбора да играе примерно комбинативен футбол, който да се харесва на хората, за да може и всички ние да изпитваме удоволствие, и феновете, и ние примерно да изпитваме удоволствие. Аз мисля, че Черно море има такива футболисти, които са добри, които могат да играят футбол и местото, което взема отбора в момента, не отговаря на качеството, което има като отбор. На какво класиране очаквате на пролет? Предвид, че отбора изостава с доста голяма разлика от отборите, ще се опитваме да вземем колкото се повече мачове да спечелим, а крайно класиране примерно зависи от победите, които сме направили, но за нас е важно да подобрим играта си. Когато играта е подобрена, нормално да взимаш и точки, да не си правим колко точки, какво класиране. Основно следващата година ще си правим някакви цели, ще поставяме вече конкретни какви трябва да бъде отбора. В момента с 16 точки, 10-то место не можем да говорим за някакво класиране, което задоволява всички нас. Появиха се доста информации за Симеон Райков, че има висока цена, така нататък. Под наем ли ще бъде или идва направо Не, собственото? Симеон Райков с Левски, което плаща се трансферна сума и става собственост на Черно море. А с Китанов как стоят нещата? Как се присъедини? Да, той ще отиде на проби от 10 до 16, но вече ръководството трябва да питате в детайли точно какви са условията. Това, което знам аз знам по-точно, но това, което е от 10 до 16, вече трябва до 16 трябва да се даде отговор дали Китанов ще остане или ще премине в друг отбор. Ако се стигне евентуално до негов трансфер, това означава ли, че освен Караджов ще търсите още един вратар? При всички положения. При всички положения ще търсим вратар, но за момента преди да се случи нещо, няма смисъл да правим каквото и да било. Той все още е футболист на Черно море.